ТАСВ Лайв продължава в петък. Октомври, освен месец за борба с рака на гърдата, е и месец, в който планетите ни правят номера. Точно за това ще си говорим със следващия ми гост. Здравейте, добре дошла в студиото. И имаме този месец ретроградни планети. При това много на брой. Няма аз да ги казвам. Ще ви дам думата на вас като специалист. Кои са планетите, които този месец са се подредили наопаки или вървят наопаки? Всъщност, какво е ретроградност на планетите? Да започнем от там. Да. Ретроградност на планетите, това е движение, което дадена планета не върви в собствения си директен ход, а все едно тръгва назад. Като раците. Като... Точно, абсолютно. Или все едно сме с колата си и трябва да направим някаква маневра назад, за да се наместим в дадена посока. Това е по същия начин. Защо това обаче е лошо или поне се смята за лошо? Аз не смятам, че е лошо. Ретроградният Меркурий не трябва да плаши толкова много хората. Напротив, ние трябва да се възползваме от ретроградния Меркурий, защото именно той може да ни покаже какво трябва да правим и какво не трябва да правим и за какво е благоприятен. Защото, пак казвам, това е една планета, която отговаря за пътуванията, отговаря за комуникацията, за търговията. Така че това е нещото, което върху което... Защо толкова често се движи назад? Това е една от планетите, които редовно 3-4 пъти в годината. Точно така. Обръща хода си. Защо се случва точно с тази планета? Ами, това или вече... ние отдаваме по-голямо значение, отколкото не, е необходимо? Не, ние отдаваме по-голямо значение, просто такъв е нейният ход и такова е нейното движение. Тя е от по-бързите планети и поради тази причина има в астрологията по-бавни планети, т.е. по-скоро в астрономията по-бързи планети. Това е скоростта на дадена планета. И поради този факт вече дадена планета не на определени цикли, в определени периоди в живота става ретроградна. Добре, допреди няколко години никой не споменаваше тази ретроградност на въпросната планета, докато напоследък много често се говори за това. Да. Как сме живяли преди без ретрограден Меркурий? Той си е съществувал ретроградния Меркурий, но тъй като повече астрологията нашумява в последните години, а това си е една наука, която си е много стара, много древна, много мистична, но в същото време тя е свързана с много сериозна наука, свързана с математика, физика и астрономия. Тя е позната още от времето преди Христа и се е ползвала от древността от всички и от най-големите учени в историята, което име да кажем, той е владеел задължително астрология и астрономия. Тоест планетите ни влияят определено. Точно така, с енергията си, с това, което излъчва дадената планета, оказва влияние на всеки един човек и в зависимост от неговия рожден хороскоп, на какво място се намира дадената планета и какви аспекти прави с друга планета, вече можем да дадем някаква характеристика за дадения човек и за това какво евентуално съдбата или Вселената така му е предразположила за него. Добре, да се върнем на Меркурий, после ще споменем и останалите ретроградни планети този месец. Как ще ни влияе точно този ретрограден Меркурий? Първо, какъв е периода, в който планетата ще се движи наопаки? Меркурий се намира в знака Скорпион, а това е един доста така хъплив и доста задълбочен знак. Знак, който се свързва по принцип с големите емоции, с големите страсти и тези страсти могат много надълбоко да бушуват и в един момент могат много да излязат наяве. Така че през този период в комуникацията си можем да бъдем по-тръски, по-ярки, да си казваме това, което мислиме, да не се съобразяваме. Това изобщо не е лошо. Да, ето. Ето как намираме и хубавите неща. Т.е. ако искаме нещо да го кажем и досега не сме намирали начин или повод да го кажем или сме се страхували, то сега този начин може да ни се отдаде. Защото много често ние казваме истината по този начин, но не на всички се харесва тази истина. Можем да сме по-смели в периода. Кой период? На ретрограден Меркурий, който започна от 14 октомври до 3 ноември. 3 ноември, не е чак толкова. Не е чак толкова. Добре, просто... как по друг начин ще ни се отрази, освен на комуникацията и на това, че ще сме по-дръзки и смели? По-дръзки, по-смели. Също така трябва, естествено, препоръчва се, не е задължително. Пак казвам и това не е най-важното. Ако, примерно, имаме някакви стари планове и някакви стари цели, които не сме успели да ги реализираме и сме ги отлагали много дълго във времето с годините, сега е момента наистина по някакъв начин да се фокусираме върху тях и пак да ги реализираме. Няма нищо страшно в това. И другото, което е, просто трябва да бъдем по-внимателни при шофиране, да не сме агресивни, да не сме избухливи, да не бързаме толкова много. То това
Важи защото... за всички периоди мен, ако питате специално с шофирането и внимаването по време на шофиране. Има го. По принцип, да. Определено в България в последните години се забелязва една такава тенденция, но определено така по-големите и катастрофи се случват в хода повече на ретрограден Меркурий. Или повече аварии на автомобили, ремонти, така счупена техника. И затова не е благоприятно, не че не може да се купуват всякакви техники, автомобили, защото в един момент може да даде някакъв дефект или някаква вреда в най-скоро време. Казват, че не е добре да се подписват и договори, да се правят сделки, това така ли? Да. Да, не е хубаво, пак казвам, но не, че не е задължително. Ако се налага на човек, той няма какво да направи. Значи той трябва да го направи, иска, не иска, просто трябва да се съобрази с периода или с ситуацията, в която се намира. Просто е хубаво да прочитаме малко по-внимателно договорите, да вникваме детайлно в това, което е написано, за да няма някъде закачки, които в последствие да се окажат фатални за нас като цяло. Добре, а на кого ще се отрази най-много този ретрограден Меркурий? Можете ли да ми кажете? По принцип Меркурий, тъй като управлява два зодиакални знака, това е зодиакален знак Близнаци и зодиакален знак Дева, категорично можем да кажем, че на тези зодиакални знаци ще повлияе. Но в същото време ще повлияе и на Скорпиона, и на Телеца. Така че основните зодиакални знаци са тези, които може би ще имат повече събития. Не казвам в негативен аспект, те могат и да са в положителен или някакви развръзки, а може и да са малко по-сложни, но всеки един проблем идва в живота ни с цел, за да можем и да успеем да го решим, и то е едно предизвикателство към нас. И накрая да извадим позитивното от ситуацията. Точно. Добре, така. Да обърнем внимание и на другите ретроградни планети, кои са те и как ще ни влияят всяка една от тях. Слава на Бога, че вече планетата Сатурн и Плутон вече не са ретроградни. Те преминаха в своя директен ход и остана една планета Марс. Както знаем, това е планетата, която е най-воинствено настроена. Богът на войната. Така че този Марс отговаря по принцип в астрологията за нашата воля, за нашата сила, за нашия риск, за нашите действия. И когато той е малко ретрограден и започва да се движи назад, е възможно в дадени моменти така да се получи един вид и като тип автоагресия и към самите нас, или пък в следващия момент да започнем да бъдем малко така, както си търпим. Да избухнем. Точно така. Е то доста фатално и доста сложно. И затова може да даде всякакви конфликтни ситуации, доста напрежение във всеки един етап. Както виждате, тези военни действия, които започнаха скоро, Армения и така нататък с Азербайджан, също това стана по време на ретроградният Марс, а именно той създава и такива конфликти и в глобален план, в политически план. Т.е. той действа не само, да кажем, индивидуално, но ако засегне дадена страна или в картата на дадена страна е с някакви аспекти, могат да се получат и такива сериозни ситуации. Добре, до кога е ретрограден той? Ретроградният Марс, малко по-късно след ретроградният Меркурий. Можем да го очакваме от 14 ноември вече да си влезе в нормалния си ход и да се радваме вече на един период, който ще е много спокоен до края на годината. Да кажем, че ще имаме една по-хармонична и по-мека енергия около себе си. Добре, на кого ще влияе ретроградния Марс? Ретроградният Марс, тъй като управлява по принцип зодиакален знак Овен и в същото време е втори управител и на Скорпиона, т.е. Овен, Скорпион, можем да кажем в същия и на всички други кардинални знаци, Рак и Везни. Това са четирите зодиакални знака, които могат да им се наложи да решават някакви по-сложни и по-напрегнати аспекти в живота си. Но просто трябва да го приема, че е дошъл момента те да решат това, което сиди на дневен план. И проспали са го, време е да се събудят. Точно така, проспали са го и е време да се събудят. Добре, да поговорим и за едно друго явление, което ще се случи тази вечер. Новолуние, което е по-специално или поне така се твърди. Вие ще ми кажете повече. Да, това новолуние, по принцип новолунието е един много хубав етап в живота ни, защото Луната започва с нови сили да расте. Тя дава нова енергия, тя вече се е изчерпала старата Луна. И затова бихме казали, нали, че всяко едно новолуние дава един позитивизъм и това е периода, в който ние можем да си поставим новите цели, новите планове, новите желания, да отправим молитвите си така и пожеланията към Вселената. Но това новолуние е малко по-напрегнато. От гледна точка на това,
че в момента имаме така по-сложни конфигурации на небето, пак от Сатурн, Плутон и Юпитер, и всички лични планети, и Луната е напрегната от тях, както и планетата Меркурий е напрегната от планетата Уран. И поради тази причина можем да кажем, че ще е малко така по-сложно и по-натоварено. За кого? Ами... За всички или? Не, абсолютно не за всички. Така, нека да кажем, че това може да бъде и зодиакален знак и Козирог, това може да бъде и зодиакален знак Овен, това може да бъде отново тези кардинални знаци, които ги казах преди малко, Рак и Везни, ще го усетят, може би, най-драматично, най-силно, но какво да не забравяме... Какво ще се промени при тях и как ще го усетят? Да, това е вече пак много лично, няма как да кажем в каква сфера, къде се намират тези планети в лично хороскоп. Те могат да се намират в сферата на работа, на лични отношения, на дом, семейство, на деца, на партньори, на мечти, на цели. Така че това е много характерно и много лично индивидуално. Но като цяло, като глобална обстановка, ще го започнем това новолуние с малко повече напрежение и с някои евентуални, как да кажа, то не е казано, че трябва да са сблъсъци или някакви проблеми, просто е време, може би, да решим всичко старо, като въпроси, като проблеми, и тъй като новолунието все пак е в един много мек знак. Това са везните. Везните все пак хармонизират енергията в света и те дават красота, мекота, топлина и любов. И слава на Бога, че това новолуние се случва именно в този знак. И смятам, че той малко или много ще омекоти все пак обстановката, но ако хората са разумни. Ако хората имат желание да тръгнат по мекият, по спокойният начин, за да стигнат до някакъв консенсус и разбирателство. Но ако тръгнат по грубия и по агресивният начин, нещата няма да са толкова леки и спокойни. Какво ще се случи? Какво ще се случи? Във всяка една сфера може да има всякакви сблъсъци, конфликти, неразбирателства между хора, може във властта да има някакви ситуации също, които по една или друга причина лидери, хора, които са на ръководни позиции, говорим и в професионален план също така, те да имат някакви неразбирателства и не могат да стигнат до някакви опорни точки. Така че това е в един така глобален план, не само в световен план. Могат да се случат всякакви такива моменти. Новолунието обаче е само тази вечер. Колко време ще ни влияе? Новолунието е тази вечер, но то влияе целия лунен месец, докато дойде следващото новолуние. То задава енергията на целия лунен месец. Тоест това, че е само тази нощ... Тази нощ, може би, първия един-два дена може по една или друга причина да изостри малко ситуацията и кулминацията вече да дойде с пълнолунието, което ще дойде след 14 дена. Тогава да е пика над всичкото това, което примерно в тези един-два дена може да се случи, кулминацията да е след 14 дена и да зададе тона. Тоест, тук се задава тона на това, което ще се случва през този лунен месец. Добре, Луната или планетите ни влияят по-силно? По принцип, Луната е женска планета, то е светило, не е планета. Тя влияе по принцип много на нас, жените. Не е случайно, аз чух и темата преди това, Луната не е случайно е 28 лунни ден, на 28,5, колкото е женският цикъл. Точно така, колкото е женският цикъл. Затова Луната е светилото, което влияе на нас, жените, много. А Слънцето, това е мъжката енергия и тя влияе, оказва по-голямо влияние определено на мъжете. Затова това са двете светила, когато се срещнат мъжката и женската енергия. Това е, пак казвам, едно ново начало, защото благодарение на мъжката и женската енергия се ражда живота в този свят. И затова новолунието, това е нов етап, нова фаза, нов цикъл. Просто можем да преминем и се зареждаме с нов позитивизъм, с нова енергия, с нови теми, с нови желания, с много нови цели. Добре, и накрая, много накратко, какво ни чака до края на годината? Казахте, че се очаква по-хармоничен период след средата на ноември. Ами да, малко ще си така, ще малко по-спокойно, но като цяло вече можем да кажем, че след 21 декември, когато Сатурн премине в зодиакален знак Водолей, можем да се успокоиме категорично и да се насладиме вече на една по-голяма хармонична обстановка около себе си. Защото той до сега беше в този свой знак Козирог, а Козирог е един много строг, много
така ограничаващ знак и който по една или друга причина създава доста трудности, бави, забавя нещата, но пък Водолей е знака на новаторството, на бунтарството, на революционерството, на новото, на различното и дава един нов път в живота на всички нас. Така че ще има в следващите 2 години и половина ще има доста реформи в, пак казвам, в световен план за всички нас. Надявам се положителни. Категорично положителни. Много благодаря за този разговор. Пожелавам на всички вас, планетите ви да се подредят по възможно най-добрия начин, да имате хубави почивни дни и останете с програмата на Канал 3.